сестрица, защото идва вампира, рептила, забива и зъби не спира. Отича кръвта в неговото тяло, за което се преценява, че това се нарича храна за тези рептили. До гуша ми дойде от тези чудовищни сили, защото Боже Господи, къде са ги родили тези странни чудовища, забързани мутанти? Изчезват тези черни диаманти. Температурата се покачва, не мога да установя откъде се появява. Разпада на факта, докато във ъгъла там нямаше вече толкова големи плакати за тези, които бяха избрали своето бъдеще. Сещаш ли се там? Няма да емигрира в другата държава, защото може би той търси своята истинско призвание. Не мога да разбера дали това беше неговото желание. Обаче в кое си най-опитен ти? Обаче и защо ли не можеш да спи? Няма какво да говориме, искам да ти кажа, че MC-то винаги с отворени очите наблюдава. И какво става? Не разбираш ли сега? Някой управлява твоят живот, докато мислите ти се очертават там горе на платното. Не разбираш ли, математически щеше да промениш няколко дефиниции за това, че трябваше определен закон да бъде изместен от огромен, силен провокатор, отчаян и грешен. Но факторите виждат се и движват се. Не мога да преценя дали там стига до край, защото, Господи, това беше битката между тези две странни цивилизации. Не мога да реша дали това са тези от илюминации или тези, които искат да направят нещо ново, докато пристигат там. Корабът огромен, карта на земята, черепа горими. Идва сатаната, носи ме водата, черен сатаната, кървавите тири, катят по земята. Отварят се сега нашите съзнания и пристигаме чрез телепатия и емпатия в съзнанието на жертвата, която беше принесена за Забитен Бог, не мога да затворя моята човка, когато стига до този, който на него се покланям и принасям и нося му жертви души, изпращам, убивам и правя грях сега, изкривам, излизам и правя чудеса и влизам с мъчката черна. Господи Боже, няма да се метна от този край на планетата, ай, и не знам дали ще бъде истински отпор към друго времево пространство. Искам да ти кажа само, че не става с технологии. Искаш ли да бъдеш Бог? Дяволски черен рок. Няма телепати, няма черни са тези, дето гледат дупките на очите. Отвори черни, така надолу зеници, остри, запелили очите, изчервени. Сещаш ли се, брат ми? Кървавата дирия. Господи поможе, няма да се крия. Математическото изчисление е за 666 в това сега. Искам да ти кажа, имаше огромна, гадна, прокалната симбиоза с магия и симбиота презема ума ти. Характерно се пее или се плаче там и не знам кой остава и кой е запознат, че трябва да коленичи в краката на чудовище. С три глави рептилски изчезват гадните командири, защото забравя за живота си, докато тича и се впива в съседната самотива. При горилата отива, също се моли на мечката, бори, нема да говори. Кучето говори странни звуци, издава, като че ли се опитва да се свърже емоционално с човека. Няма вече тича и подкача, черна пътека, идва влака. Искам да кажа, че това не беше само свръзка. Другите хора не могат да усетят тази енергийна матрица. Отворени очи и мозъчно прочистване, дефрагментация на мислите, черната нация. Изтиват душите на български народ, тракийските представители Бог. Изчезва магията, славяните се крият дълбоко в планините. Там при тези църква подземни бази секрети, сещаш ли се, брат ми? Тези черни мръсни пътеки бяха объркани, заложени с мини.
И вътре беше капан, сещи се там, ти ще останеш заключен в тази лаборатория. Иска да направят експерименти с тялото на всички човешки тела, да пуснат отрова или е така, да вкарат нанороботи черни. Може би в бъдещето, докато се телепортирам, или в бъдещето идвам, защото няма минало и няма да се връщам. Серията тук завършва, няма вече черна къща. И така сега, кой е аутсайдер и кой не? Кой е аутсайдер и кой не? Ето го Бен, ето го Силвия, ето го този. Лудите хора, когато си вадят огромният меч, споделят, че истината трябва да не казват на другите, които се показват. За тези сенчести тела няма как да ги разбера. Имаше ли там смисъл да говорим за тази двоизмерна вселена, където съществата показваха проблемите? Не чака, метафорите идват. Фантастични силуети и прелитаме над огромният сектор. Слънчевата буря достига ни до него и в тази клетка вече нямаше контрол, защото той ти взе единственият ствол. Стволовата клетка и ендорфина събирам в Европетка. Искам да се филмка, искам да ти кажа, няма да постъпваш правилно, докато събираме тялото, дори ти бялото черен ставаш. Искам да ти кажа, че вената отваря се, когато искаше да ти капе от кръвта, когато искаше да се справиш с болестта, когато искаше да се движиш като малка змия, която скърца бавно. Искам да ти кажа, че там нямаше тази мишка да те охапе. Защо я уби с мръсната лопата? Защо я задри? Няма чат, няма вече мразя тука краси джойнта. Искам да ти кажа, моята версия е такава, че създателят на тази земна представа, че ние сме по някакъв начин разумни същества, не значи нищо. Господи Боже, енергийните вибрации директно ловят нашите мисловни тайни. Все едно, че някой ни скенира и всичко от съзнанието се копира. Искам да ви кажа това. Това е най-странната мисия, която някой шпиони е изпратен да говори от тяхното име и дори не знаем кои са. Сещаш ли се? Те бяха враговете на империята или федерацията. Сещаш ли се нацията? Няма да ти кажа да, че в каютата имаше огнен меч от лава. Черната баба се появява, истинска гавра имаше в чая. Черната баба отровата застарява мозъка, поголзява, няма да изправя. Искам да поправя с инструменти и с електронни чипове в парламента вкарват подкожно на всеки човек една компютърна машина, която да контролира всички процеси в тялото, да създава роботи. Това беха тези милиони същества, които щяха да превземат човечеството. Дори за секунди не може да избягате от характерната битка, защото те са нанороботи, борги и с колективно съзнание и с много желание да прекратят живота на другите същества с разум, защото трябва да ги асимилира в тях истината, мисълта и огромната част от това неделимо съзнание, изградено от индивидуалисти, които не знаят за собствените си мисли и така се връзват към частната мрежа на този колективен разум. Той решава всички съдби. Няма да говорим само за тези глупави грешки, докато смешките техни започват нечовешки мъки. Черните дяволи започват да запълват истинския смисъл и обърнатият кръг вече беше напълнен с черна буря. Не знам кой прави тези страни, поклонения, проклятия я изхвърлят там на някакви сред бристи останки и призовавате призраците адски. Те призоваха призрака адски.
те призоваха Архангела да дойде. Те призоваха дявола и бойте се, защото той не ще да ви помилва. Иска да си направи бульон от вашия кръв в черен дроб. Представи се да ни обичаме органите, да ги печеме на закуска. И конспирацията за рептилските господари, които обичат деликатес от човешките меса, защото обичат задните части да ядат сега. Великолепни рептили имат огромни черни деници и избиват наред, докато си чешат зъбите с човешко месо. Канибали сме ние, разбирате ли за какво говорим? Няма кой да ги спре, защото те са вече развити като някакво общество отделно от този кораб. Бягайте да далече, телепортирайте се и останете. Не мога да върна вашето старо мисловно пазелно царство, което беше фрустрирано и доста особено променено. Господи, къде са тези потроли? Господи, къде са кръчовете наши? Господи, там няма вече. Да, усещам странните тръпки по тялото. Скачат ми пъпки. Как обичам да пия, когато отида в природата наша била, защото няма да говорим за това, което беше там създадено. Едно огромно оръжие, което няма как да бъде и е така построено, конструирано или може би рестартирано. Докато търсим там как да спечелим тяхното доверие, няма какво да говорим, няма какво да се борим, вече се пъти ние вече долагаме. Чуждите сигнали няма вече да ги запечатваме, защото може би те така ще решат, че ние сме решили как тяхната цена да четеме. Няма вече да си пишат и така няма да имаме нашата истинска предимствена гледка. Обръщам ти сметка, не повтаряй за гравитацията. Окей? Шурубаджадаштик. Ай сега друга. Ко ли и летиме в космоса и се появяваха кораби. Черните появяват се със собствената си визия отпред. Дяволи, нали? Духовни същества. Има само истинска сила, от която избира духовен вампир. Черен сатан. Нямаме там. Крия се вече. Времето и континиумът се свързват. Сещаш ли се, брат ми? Ти ще се побъркаш в тази странна вселенска магия. Черната сила забива нож в тебе. Няма кой да ги спре. Изкуственият интелект се зае и андроидите вече бяха тук около нас. Сещаш ли се, те са ги познали и са ги развили, за да ни поробят и да са ни на мушка делата пред тях. Ние сме малка заплаха, сещаш ли се, брат? Андроидите идват, за да си изпълнят плана. Искат да атакуват точно в този ден. Не забравяйте, командире, и запишете си колко далече от вас се намира врагът. Всеки момент ще дадете и кръв. Всеки момент защитава се пръв. И не знаеме вече къде отива човече и защо това се случва. Господи, защо? Паразитни чувства в едно око. Черна сила идва и се е в някой пила. Няма какво да каже той, Жокера. Искаш ли Жокера да си получиш? Няма вече да ме учи своите глупости. Няма вече да говорим за това. Няма вече да спориме така, защото вече нямам търпение. Тичам отдалече, няма да стана, няма вече да се пофана. Искам да ви кажа,
телепортацията. Започва рано сутринта и мисията наша е да унищожиме тези същества. Дори да ги няма, да запалиме там. Местността такава е, черна зала 2 трябва да събориме всички жизнени показатели. И корабът също не трябва да бъде допуснат да бъде превзет. Сещали се, брат ми, много гледа Стар Трек. Фантастика черна, господи, и къде няма. Кризата по земята е започнала отдавна. Новият световен ред сега и поробваше земята. Технологичната война почва третата световна. Раждат много чудеса, бела оторожка. Господи, колко много запехме песните Божие, Господи, колко си много, колко си много, много си много, много голем. И когнитивната мисъл вече започва да ти влиза. Бяла къща, черни сили няма вече мили, ти си там, тоби са раунд. А къде е тази нинджа стара и на пробука на тавана? Кризата във възрастта и професора сега имаше да казват няколко думи, кой ще ми покаже дневните сметки. Хиляди пъти съм ви казвал да изпълнявате на шефа заповядата. Игнорирате ли тези важни неща за достойството наше, за да има избор между които те да се натикат? Черената сила обичат да повикват. Охо! Килиманджаро, последните часове. Килиманджаро, отново някой взе. Килиманджаро, моето сърце. Духовно бях изпит от някакъв вампир. И се миксираше там отстрани следите на тези градове. Огромните обекти минаваха високо в небесата. Усещах градовете и реката, защото там беше вече климатът променен. Те настроиха своите сензори да прилавят електрическите сигнали на цели империи, защото хората са взели от техните мисли, за да могат да бъдат бели. Хайде следващата рима. Капитан Напалм и черния Господ. Замръзналата луна и кървавият перилен препарат, който ще бъде употребен, когато най-малко се нуждае земята. Земята. Poison. Conspiracy. We are here and destroy every technology of that race that want to disable us from the universe. They want to kill us and to try to enforce and destroy our energy, drain power. Айде от тук започвам сега да говорим като техника. От другата страна, когато започва тук да казва, че вече става много тежко. Ти разбираш ли, сега тук вече шефовът се каточи с точени риби, защото няколкото капки амфетамини, които капнаха в куцепи, докато ги събираш и докато събираш и докато пускаш в стената с главата, не разбираш сега нещата не стояха и така. Сеща ти сега, имаше забити ти падаха и по-черняваха, защото имаше странна болест ужасна.